Настани се удобно. Затвори очи. Постави ръце върху сърцето и слънчевия си сплит. Поеми дълбоко въздух. Задръж леко и издишай. С още няколко дълбоки вдишвания почувствай как се заземяваш. Позволи си да оставиш шума на деня зад гърба си. Представи си, че стоиш пред величествени порти. Изящни, златисти, сияещи. Това е твоят вътрешен дворец. Свят, създаден от твоята душа. С лекота отваряш портите и влизаш. Пред теб се разкрива зала с високи тавани, красиви арки, топли светлини. Тук всичко носи твой отпечатък. Красота, сила, изисканост. Чуй ехото на токчетата си. Усети стойката си. Ти стъпваш като кралица. Огледай се. Има трон в центъра. Седни на него. Почувствай гърба си изправен. Постави невидима корона върху главата си. Не като показност, а като символ на сила, достоинство и вътрешна стойност. В този момент пред теб се появява образът на твоята вътрешна кралица. Жената, която си, когато си в сила, спокойствие и самоуважение. Погледни я в очите. Това си ти. Попитай я. От какво имам нужда, за да заема мястото в живота си с достоинство? Каква е истинската ми стойност? Как да управлявам живота си като кралица, а не като жертва или пионка? Позволи си да чуваш, чувстваш нейните отговори. Остани с нея и усети присъствието й в себе си. Постави ръка върху сърцето си и си кажи мислено или на глас: аз съм кралица на живота си. Аз управлявам с любов, мъдрост и уважение. Моето присъствие е дар. Знам коя съм и какво заслужавам. Приемам своята стойност, сила и светлина. Погледни още веднъж вътрешната си кралица. Тя вече не е отделна от теб. Тя е ти. Слей се с нея. Присъствието е в походката ти, в думите ти, в избора ти. Излез от двореца с изправена глава. Върни се в тялото си. Почувствай себе си, краката, ръцете, сърцето. Поеми дълбоко въздух. И издишай с усмивка. Когато си готова, отвори очи.